По проекта за изграждане на планетариум професор Драгомир Марчев работи от около година и половина и вече е на финала. Да направим един от най-модерните 4D цифров планетариум в Шумен, така че да ги бием варненци, въпреки че те са ни приятели. 4 метров купол с диаметър 4 метра, това ще бъде полусфера, в която с 4 проектора ще бъде демонстрирано красотите на звездното небе. Планетариумът ще бъде изграден от българска фирма и днес бяха взети мерки на залата на първия етаж, в която ще бъде разположен. Ще бъде приложен последната дума на техниката, специални детектори, които се ползват и в сателитите. И другото хубаво нещо е, че за този тип планетариуми НАСА, лабораторията LPG на НАСА, има готови филми. Цената само на един такъв филм е около 50 000 лева, а новотехнологичният шуменски планетариум ще ги ползва безплатно, като само ги преведе на български език. Броят на посетителите при едно посещение още се уточнява. Капацитета варира минимум 10, максимум 15. Всичко зависи от конструкцията, от начина по който ще се ситуират нещата. Входната такса ще определи академичния съвет, но няма да е висока. Моето намерение е да е поне наполовина от това, което да кажем искат София, тъй като София е столица, там могат да си позволят, нали, стандарта е доста по-висок. А и тук идеята не е в комерцията, тъй като той се прави по проект. И ще бъде съвсем символична, колкото за консумативите и за човека, който го обслужват. Парите за Шуменския планетариум са осигурени по проекта Рацио и до часове трябва да постъпят по сметката на университета.